Естествено, след това има още няколко варианта. Това не знам дали го знаеш, Иване. Не знам, че една група пловдивски студенти, която аз следвах в София, правиха вариант на тази песен, че тази преди 20 на години. Освен това, небезизвестният Живко Колев също има вариант по тази песен. И даже се опитва да я пее от време на време. Не чак толкова безуспешно. Добре, сега има ред. Аз ще помоля, имаме си гости от театрална студия по пантомима и пластика. Така днес казвам всичко на живо. Горан Бреказа, техни ръководител е тук. Те ще отреагират на твоята песен. Със своите чувства, със своите изразни средства. Мисля, че ще ти бъде интересно и на вас като творци. Заповядайте, театрална студия по пантомима и пластика, Марсел Марсал. Добре. Започваме. Какво е всъщност лятото? Какво е? Един сезон, през който мен няма. И в стаята, която уж е моя, понякога се спира мама. Прозорците закрива с бели листи. Праха от масата изтрива. Поспира се за миг и се замисля. Въздъхва, може би и си отива. Въздъхва, може би и си отива. Какво е всъщност лятото? Какво е? Очи на северно момиче или жена, която уж е моя. И цели 10 дни ще ме обича. Очите ми закрива с нежни длани. С топли ласки ме убива, но тя при мен не може да остане. Въздъхва, може би и си отива. Въздъхва, може би и си отива. Какво е всъщност лятото? Какво е? Септември към морето слиза и младостта, която уж е моя, трепери в лятната мириза. Сама сред топлите и бели дюни, от вятъра студен се скрива. Навярно тя си спомня своя юни. Въздъхва, може би и си отива. Въздъхва, може би и си отива.